Да говорим си ти. Добре. Бързо. Бързо. Какво правиш, бе, Дарин? Стига си дрифтил. Кажи, че аз съм на калфан. Ден се зарежда. Не. Не, в Kaufland ще се изключи. Аз имам зарядни, Пепко има зарядни. Как падна, бе, Дарин? Не знаеш, после ще се видиш в YouTube-а. После ще се видиш в YouTube. Остава! Нещо бе, да. Колко напълна това, бе? Като воз някой тук сърви. Бачи, Ще ми купуват Kirin G2 Pro. аз тая ще я продавам и ще взимам G3 Pro. Познавам един човек, където има G3 Pro. От Гублена? Да. И аз го знам. Той един малко. Емо. Един високи човек, където е по-стиснат. Да. Иначе тази ще я продам. Сега виж, смених изпирачките, дисковете, всичко ново. И давах 400 лева. И гуми нови. Чисто нови гуми. Да. Аз това ще продам фулбек за 700-800. Това ти изчанчка на колко има, бе? Това е на вата. Добре ли? Съм зарядна. Брат, G3 Pro според мен е много добра. Това ще съм тя да погледа. Ама G2 Master е по-хубава. Не. Не е по-хубава, ама G3 Pro е с много повече неща, които са по-хубави. Има по-хубава батерия, по-бърза има, светлините по-хубави. Брат, ти има по-хубаво. Знаеш колко пари струва? 2500. Аз си вземам Kirin G2 Pro, дето струва 1070. Това тя е много крайна. Тук. Вземи си G4. Добре, аз си я получа. Така ще бъде. Няма да толкова много високо, ама окей. Окей, айде. Ай. Чай. Ай, бачи.
Ang? Okay rin. Включвай се. Аз имам 4. Да се включва, защото той има... Но аз имам 4. Да. Ще ми да люпа. Я гледай, аз коим тук. Познайте, 3 неща. Едното е зарядно. Другото е такова. Ама той е щупен, обаче ми каза. Този клуб. Да си правим до клетката. С програми и такива. Другото е. Тук ли да си я получил някъде долу? Тук бе, давай. Че няма да чакам. За колко време ще има тук? Не си много време трябва да зареждам, няма да снимам така. От нешка, ама... Не мога да отворя. А си иска ли? Да, намата. Той ти я даде ли? Не, беше вътре. После взех. Абе, я. Много не се види. Напиши просто, че не харесваше го толкова. Не успях да харесвам. Успях. Май сега много искам да го видя. Също се върна, сега сме много малки. И да сега. Ай, нали знаеш, че все пак много нещо по-хубаво от нея. Аз затова не се занимавам много с нея. Това е много. Защото... Ще видя. Не знам, ти ако искаш, защото аз... Не, Но това ще ме пита. Ще ме пита да сме гаджета, значи ми харесва доста. Но не знам, ще видя, може да достане, не знам. ама знаеш какво е тъпото? Че знам, че всеки път навън, като се намери с гаджет, най-много с нея ще излезеш. Най-много с нея ще излезеш. Не баш. Еми, не баш. Той не баш същото. Това беше тук, това беше тук. Мани се преби. Виж. Записах го. Да. Да. Да.
Ма хубаво ли се вижда?